Здравей, България! Уличен стълб се оказа вграден в новостроящата се къща. Изключително нестандартно инженерно решение и мисъл. Ти да видиш, че това нестандартно решение и мисъл май се е проявило в няколко сгради, не знам. Ще попитаме Румен Бахов, който е на пряката ни линия и проследил нещата. Добро утро! Добро утро! В Пловдив се развива действието. В коя махала? Асан махала май се казва. Здравей, Румене! Добро утро! Здравейте, Вики, Ади, намирам се. Всъщност, доброто на всички, които гледат сутрешния блок на Нова, и да кажа къде се намирам. Да, това беше важно уточнение. От дясната ми страна е улица Розова долина. От лявата ми страна, откъдето е господин кмета на район Северен, инженер Ралев, е улица Велевоевода. Пак да повторя. Тук е Розова долина. Добро утро, господин Марине. Всъщност, господин Марине е собственик на тази къща, която е на път да стане най-известната къща в държавата, господин Марине. Да. Да, заради този стълб, който вие сте вградили във вашия имот. Той все беше вътре, не бъл вънка, все вътре бил. Къде вътре? Вътре на двора бил. А, в двора на къщата ви? Да. На вашата къща? Нашата къща. Така, само за момент. Сега, господин Ралев, според господин Марин, този стълб е бил винаги техен. Аз виждам, че вече е техен, само че вярвам, че скоро няма да е вече техен. Нали не си мислите, че някой от община Пловдив, като изгражда улично осветление, си позволи да го монтира в частен имот? Така че не, това определено е улична регулация, стълба определено се е бил на улицата и вярвам, че съвсем скоро също ще бъде на улицата. Да, ние имаме да съобщим една почти сензационна новина, но господин Марин, елате до мен, ако обичате, само да я питам, да ви дадем и на вас, както се казва, право на отговор. Не мога някак си да се съглася, че стълба е била във вашия имот, по простата причина, че видимо вие наскоро сте строили тук. Защото старото ботнак ми и направихме новото. Ама старото е пълно вътре, според мен. Не, същия ми стълб. Ама не, елате сега за малко така. Елате да влезем вътре, господин Марине. Само за момент ние ще се промъкнем с господин Марин. Сега пак да изчистим този казус. Господин Ралев, извинявайте само за момент. Господин Марине, заповядайте, елате с мен. Сега, старото според мен е било до тук. На двора беше, той стълбата беше на двора, вътре. Стълба винаги е било вашия двор. Кога дойдеха да го слагаха, питаха на нас, може ли да го слагаме. Във вашия двор? Да. Разбрах. Добре, нека да излезем сега отвън, за да питаме и господин Ралев. Господин Ралев, вие как бихте коментирал факта, че господин Марин твърди, че когато са дошли да слагат стълба, от енергото са ги помолили да го сложат в техния двор? Не, аз сега тук. Той до някъде е прав, ще направя едно уточнение. На времето къщата си беше навътре малка. Извинявам се. След което те си позволиха веднъж да я разширят напред, но на един етаж ние съответно я бутнахме. Нали така беше? Сега втори път го направиха, но на три етажа. Ние пак ще го бутнем. Тоест, вие правят. Ние разваляме, те правят. Да. Ние... Сега, господин Марин, вие сте стигнали до третия етаж и кмета казва, че пак ще съберете. Да. Добре, то не е ли малко безсмислено упражнение? Вие да строите, те да събарят. То, как ми казва, как го казва, дойде, каза, че няма да правиш стълбата, няма да вземиш. Да, разбрах. Вътре и ще вземиш вътре. Разбрах, стана ми ясно. Сега, господин Ралев, предстои демонтаж, нали? Точно така, предстои демонтаж. Има констативен акт за установяване на незаконно строителство. И вярвам, че няма да се стига до заповед за премахване, т.е. ние със сигурност ще издадем така заповед за премахване, но аз вярвам, че те самите ще проявят разум и този път няма да бутаме ние, а те самите ще започнат да премахват, за да може нещата да все пак, както се казва, да придобият до някъде законен вид, защото в интерес на истината тази къща, те са си собственици, но на едноетажна постройка, която преди много-много години, 60-те години може би, е купувана. Да. Сега, само да питам, добре, поне вечер осветено ли е тук? В смисъл, ако правилно разбирам, вие господин Марин, ще стяло да имате най-осветената тераса в държавата. В смисъл, тераса с уличен стълб. Ама свет, ами да, долу-горе така кажа. Светло ли е вечер поне? Светло, да, светло. Ами светло е, уважаеми колеги. Господин Марин поне е доволен от енергото, че осветява прилежащата територия към дома му. Вие сам ли ще демонтирате тази сграда или... Ще бутам сам. В смисъл, сами я построихте, сами ще я бутате? Да. Добре, как ще стане бутането? Еми, се чука. Моля? Чука, ще хубаво. Утре ми ще бутам. Добре, господин кмете, сега да насоча вниманието и на вас. Разбрах, че господин Марин доброволно ще премахне това незаконно строителство. Някакви бонуси в такива случаи няма ли? Моля? Това няма да махам. Кое? Е, това.
Ама, сега последно, кое ще махат, кое няма да махат? Всичко. Всичко, бе, няма туалетната, къде да отивам? А къде е туалетната? Ево туалетната. Сега, само за момент, извинявам се, всички детайли навлизаме, но... така, на практика, ами тук е туалетната, ама тя, господин Марин, е туалетната ви и тя е... Не е вънка туалет. Тя е вътре? Вътре. Добре, което означава, че господин Ралев, само да ви кажа, че ако наистина премахнете това незаконно строителство, туалетната на господин Марин също ще пострада. Не само туалетната, тераси, стълби и така нататък. Всичко. Вижте, това не е пазарлък. Така или иначе има констативен акт, ще има заповед за премахване. Ако наистина започнат сами да си го премахат, може евентуално да спестят наказателното постановление, което е от 100 до 2000 лева. Което означава, че вие сте категоричен, ако те сами започнат, няма да им издадете наказателно постановление. Да, ако те започнат да премахват сами, аз няма да им съставям наказателно постановление, което все пак е някакъв бонус. Да. И аз ще го направя за това, защото те да видят всички други, mm-hmm. да дадат пример, че когато има воля и от едната и от другата страна, нещата се случват. Само да напомня на всички, които ни гледат, че района, който управлява господин Ралев, май е единствения в страната, където има реално премахнато незаконно строителство. Не, много райони се премахва незаконно строителство, но тук премахваме и къщи. Това може би исках ти да кажеш. Да, по-точно да. Ами да, премахваме жилищни постройки поради простата причина, че те самите трябва да знаят, че когато има воля, не бива да прикаляват и да прекрачват границата. Всъщност, както казах в начало, добро утро на вас. Здравейте. Какво да кажем? Не, помислих, че искате да кажете нещо. Извинявайте, да. Нашия квартал е хубав квартал. Няма лошо от този квартал. Нито побоища, нито нищо. Живеят се хора, отиват на работа, от работа. Много ви благодаря, наистина. Ще го правят. Добре, благодаря ви. Имахме 25 секунди. Това беше безплатна реклама на част от район Северен. Както ви казах, намираме се от дясната ми страна е улица Розова долина, от левата страна е улица Велю долина. Господин Марине, искрено се надявам, че когато дойдем следващия път, при вас нещата ще бъдат, както се казва, топ. Да. Ами, господин Марин, вероятно ще се възползва от обещанието на господин Ралев, че няма да има наказателно постановление, тъй като сам започва доброволно демонтажа на тази архитектурна инсталация, която пропусна шанса си да се впише в културното домакинство на Пловдив като европейска столица на културата. Много ти благодарим, Румене. Има държави, в които хората в дворовете си имат петролни кладенци, а при нас в дворовете може да има стълбове и те да станат част от интегрирана жилищна система. Светло е вика човека, всичко е наред, махалата е било хубаво, не се бият, не се трепят.